Окей, това е новия епизод. И днес... Да, окей. И днес ще продължим битката си. Ex-accuracy. Имаме 4 покемона. Вече. Не 3. Chespin, Fletchind и Pandaman. И тук винаги има... се избивате с тези. Мия. Twins, Гина и Мия. Окей. Fletchind, Fletchling и Bunnelby. Bunnelby, окей. Такъл на този. И ще използваме паунт на Bunnelby. Аз съм баща ти, бе. Какво ще ми кажеш, аз съм баща ти? Веднага умирай. Умирай. Добре, умря. Сега става Bunnelby. Body Slam. Файтер тип атака. Време да се разправим с Bunnelby. Добре, продължаваме. Бъде с вами. И тук що Chespin умря. Но както и да е. Pandaman се появява на негово място. Окей, убихме го. И тук що убихме Мия и Гина. Сестрите. Сестрите близначки Гина и Мия. Окей, някаква. И сега, тъй като нямаме воден тип, а този срещу който се бием, Джима, има, се бие с водни типове. По-точно не само... Окей, мисля, че можем да го убием. We hope to see you again, не благодаря. Всеки ще се зачуди за какво всъщност го пише това. Добре, продължаваме с снимането. Пак. Chespin ни е 9-ти левел. Fletchind ми е нормален левел. Оле, абра, но искам да си го фана. Май най-трудният, защото има една атака, нарича се телепорт. Доста от вас я знаят. Това е единствения начин да фанеш. Абра, може би. Но, две. Що използвах Great Ball за нищо. Е, поне нямам наранявани покемоните. Окей, това е като пъзел. За да миниш без бой. Тук, което някои хора го правят. Аз също, когато съм с древен тип, който няма никаква сила върху тези типове. И всъщност би трябвало да съм излезнал тук, защото, но както и да е. 6 часа е вече. Чакайте. Оле, тук е 120 градуса. Това ще е много трудна атака. Много трудна битка. Дефенс кон... Кърл. Аз ще излезна на след малко. Ма уж до 8 и ще се прибера. 2 часа. С
Всъщност, заколкото знам, it's not very effective, да, както си мислих. Ай, стига да е. Ще паузна, докато го убия, докато убия Сърскит. Окей, мисля да продължа всичко останало с фащане, тъй като не можах да победя в битката. И това значи, че ще трябва да си фаним още някой нов покемон. Абра, дъг дух, няма да го фащам. Ще го ударя един текъл. А, топ се телепортира, това такъв взор. Мисля това да е последния клип за днес. Съжалявам, ама така се получават работите, че не ми снима много често клипове. Мързима, ай, нямам време, уча. Така че много клипове няма да виждате вече скоро време. Или ще опитвам да снимам когато мога, но не очаквайте много често клипове. Тези клипове, където ги снимах скоро време, бяха на рейс, но те се махнаха. Затова съжалявам, ако има проблем, но те се махнаха. би трябвало да са качени, но те просто не излизат при страницата с клиповете ми, когато проверявам за клипове. И не знам защо го прави това, но го прави. Бъкачър Хонеч. Всъщност Хоунеча е много мразен покемон, защото Scratch use a tackle и doesn't have any effect. И затова покемон Fletchite, Хоунеч е просто гаден и тъп покемон. С гадни атаки, просто Хоунеч, ако го имате, това ще е късметлийско. Повечето атаки нямат никакъв ефект, например ето ви. Да кажем Хоунедж. Хоунедж, пишете Хоунедж и просто виждате кои карти нямат, кои атаки нямат ефект никакъв върху него. Има само Ground, Far и Dark. Ето ги тези Flying, Ice, Dragon, Fiery, Flying, Grass, Ice, Psychic Rock. Ето ги Poison, Normal, Poison и Fighting. Това са първоначалните видове, които може да фанеш, така че никакъв шанс да го победиш. И да, и няма, тъй като няма начин да избягаш, аз ще спра клипа и до скоро. Това значи не знам кога. Утре може би ще снимам клип. Чао, довиждане и пак го казвам.